кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Решението за откриване на нов музей е плод на дългогодишен труд и силното желание за достойно място, което да съхранява богатото културно-историческо наследство на Петрич и региона. През всичките тези години от откриването на музейната сбирка през 1966 година до ден днешен, петричани наистина са желаели да създадат един нов дом, в който наистина така нашето културно-историческо наследство да намери подходящите форми за представяне пред музейната публика. Новият музей в Петрич, изграден по проект Създаване на културен дипол, има за цел да обедини културния живот на общините Петрич и Серес. Това ще се случи съвместно с художествената галерия в град Серес, изградена по същия проект. Възможност за едно сътрудничество, за обмен на, както се казва, на хора, на предмети, на предмети на изкуството и в този обмен на идеи, на предмети и на хора да можем да постигнем това, към което и Европейския съюз се стреми. Фондовете на Историческия музей Петрич продължават да се обогатяват със събиране на материали, документи и спомени на възрастни хора, както и проучванията на античния град Хераклея Синтика. Много хора желаят да предадат такива предмети на музея и не случайно нашия музей е известен в близкото минало, тъй като голямата част от артефактите в него са предадени от родолюбиви петричани и е известен като музей от дарения. Етнографската сбирка в Исторически музей Петрич разказва за традициите и основателно предизвиква големият интерес от страна на посетителите. Носи, тъкани черги, пафти и предмети от бита на старите петричани ни връщат в духа на от миналото време. Особено тук говорим за битовия кът, говорим за етнографията, говорим и за носиите, които ще видите, комплектите, които са направени на манекените, и няма как някой, който влезне и разгледа, няма как да не се впечатлят и няма как да не излезне човек с гордост от тук. Хиляди са артефактите, които се съхраняват в Исторически музей Петрич. Ценна част от тях са експонирани в отдел Нова и най-нова история, казва уредникът Тодор Тараков. Кой е за вас най-значимият артефакт, за който разказвате с най-голям интерес? Считам, че един от най-интересните експонати за нас петричани е печата на Българската църковна община от 1872 година, който е единствен. Къща Ванг в град Петрич е един от обектите на музея. Посланията на пророчицата се помнят и до днес. Кои от посланията на баба Ванга дават израз в съществуването на културните центрове и днес? Едно от посланията на Ванга, това е да пазим традициите, да уважаваме празниците. Всъщност тя самата изключително много е уважавала традициите, църковните празници, и това ни го е оставила като наследство и като послание, което се надявам да се чуе от повече хора. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.